Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем тежки паркури. Първият, който ще гледате, е с Формула, а вторият пък с една от любимите ми коли, а именно Т20. Я, Гарфилд се разхожда. Разбира се, ако искате още подобни видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които се чудят защо вчера нямаше TikTok реакция с Poco, ще има утре. Също така, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И разбира се, да не забравите, че утре в 19.00 съм нажил в Трово. Ще играем ролплей с Сар Лоренцо. Да не забравите да ме последвате и там. А сега ви пожелавам приятно гледане. Тук са с газ или без газ? Оле, тия са гадните чекпоинти! Ева се! Е, да! Набутахаме! Набутахаме! Набутахаме, брат! Ох. Добре, успях да изляза! Ние просто минахме от грешна страна. Не! Потопих се! Оф! Та ти се не види. То пич му се разпадна. Опа! Напред, напред, маняк! Другото напред. Те сега пак сигурно. Те да засичат двата е... О, брат! Пич. Да, Василий, ще ми да... Ти го дам за една седмица. Мърво ли? Абе, какво да... прави то, бе? О, то другия път е кик, бате. Да ти изяде храната. Оу. Какво направи? Да, той направо ме изсели, брат. Да, поне ми изчака. А той що чака? Кажи честно, брат. Шорт е падна ли, бе? Да, бе, двете гуми излезнаха и не можах да се върна. Оооо. Понеже много завива тази кола. Да, някой да гръмна. What? Какво? Добре, тук има джъмп. Топ път с газ, че иначе... Ео, че пичовете чакат, бат. Не ще се научат, то... Не, не. Иронично го казвам. А, е, не ти го сванах. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Майко... Добре, стигна. Тук така. И мръс на газ. Тъмън. Само че Артиксът е напред. Тук слоу. И газ пак. И пак слоу. И още един джъмп ще има. Добре, вече сме към средата. Вие? Да. Проблема е, че съм без спойлер аз. Имам някакъв малък псевдо. Така е честно. Така. Към малко олрайт. Тук сега нямам идея на къде трябва да ходя. Добре. Той падна. Този лоурайт е бая дълъг. И най-вероятно това е фейк чекпоинт, така че не трябва да падам. Олеле майко, това беше много дълго. Сега? Аз съм трети. Моля? Олеле... Идвай, идвай. Така. Господин Шорта е някъде зад нас. Е, това е реално вратостика не може. Давай, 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 браво, бе. Леле, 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 то чак двигателът ми се вижда.
се потруши ли? Паднах, да, много се потруших. Чай, че тук ми дойде напрежението в повече. Бати, колко е лесно с Формула 1. Да. Бати, тя буквално е залепена с тази стена, бате. О, райде от първия път. Е, не. А сега пак ли нагоре, да? Чакай, тук няма да рискувам, че не ми се връща чак отзад. Е, брат, да изчакам Артик се да мине и се остряк много бавно. Така. Оу, за малко. Това е абсолютно нечестно. Кое? Че губиш? Изчаках го да мине и не можах да нямах засилка, брат, и паднах и той само изпреварих. Оле, не, че бях плътно зад тебе, бате, смисъл... Оу, той има хора зад мен, между другото. Да, Артик ние сме. Аз съм, зад него плътно. Тука човек, чекпоинтите са през много далечи разстояния. Не, майка му. Това ми харесва, защото ако паднеш си зад мене, значи. Да. По принцип, ако падна, наистина съм зад тебе в момента. Че те звъните, като слушаш това. Просто девети. Не, нещо... Ти къде се седнал, бе, бро? Ох. Абе, мани, тука някакви даваш спорт, че да силка, па ме върна 85 аз директно. Кой ми... Защо ще е Фокси, кога цакам извънат? Е, седно. Добре. Добре. Браво, браво. О, тука трябва много засилка. Давай! Ох, пак се чупих спойлера. Този път категорично го откъснах. Давай, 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 трябва да стигнеш. Добре, тука сме. Ох. Сега? Нямам никаква представа, но давам пълна газ. Май сме нагоре. Да, добре. Ох, каране напред. С формула. Е, не, ти се ебаваш. Ти се ебаваш. Тука трябва и засилка да имаш. Ай, много подскача, бе. Много подскача. Добре. Този път стана. Не, не ми каза, че го прескочих. Не! Не! А! Добре, отцелих го. За много малко. Айде! Финиш лайн! Удри! Дах ти победата. Да, мале, защо тия нямат къста ми, бе? Ей, та синята е на ангел, нали? Да, червената е на ръкса. Ох, започваме с лоу райд, който не знам на къде води. Кажи ми, че сме без контакт, че обинат. С... Нямаш опция. И се обърна. Е, ми... Ага. Сега ще ги обърна. Се здравих. Добре, аз видях на къде сме. И тръгваме. Не мога аз тя хора към победата. Ай... Победа, аз съм на чекпоинта. Нагоре ли? То мизерник как кога се качи. Не, не, не. Не, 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 не. Не, възе! Разкари се, бе! От втория път ли го направи? Първи. Ай, ти защото ме гледаш. Не! Гадина мръсна. Ще мръчите, брат, поебати якия начин. Аз паднах. Видях, че не трябва да се силя, обаче просто
Не знаех колко. Аз се засилих и накрая те видях, че ти намали. Пиу! Гери го сами зерника, бе! И сега не мога взема чекмет. А, добре, ще го взема. Разкари се, бе! Даже няма паднах. И са? Шорта ми, зерник! Идвам! Дано се закачиш, дано! Ай, се спука гумата. Дано прескочи чекпоинта. Не, не. Не, ма ще се завъртат. Завъртех. Ааа, шит! Отплеснах се! Не! То си сипа. Here we go again. Браво, шорте, браво. А сега на къде сме е въпроса? Леле, майко, за бога на косъм! Леле, шорта няма да го направи! Ох. Падна ли? Падна ли? Аз не видях къде съм. И спрях, защото мислих, че го пропуснах. Ще би минем, бе. Добре. Ама аз не съм правил залози, така че е болима. Оле! Прескочих чекпоинта. Това е дълго обаче. Абе, влизаш ли в тунела след това? Как да не, абе, той бил много лесен, бе, брат. Ти какво ме мамиш? Еми... Слихо атаки! Гелеш! Миньон! Тос пък! 1.90, Бигфут! Ей, ти какво? Проблем имаш ли? Аз поне мога хода. Вие сте с проблемите, че не мога ме настигнете. Защото Васе не мога да гледа две места едновременно. Ка? Но Васе го мързи. Тука по-скоро няма да се силя. Ето така. Идва, Мазе, да паднеш! Идвай, идвай. Разбрали? Ами аз съм... Не те виждам на мапа даже. Браво, ясно. Мале, ама има още толкова. Еле, къде изфърчех, бе? Пуе! Ох. И аз не го видях този тунел, Артекс. Оу, шит. Аз мислях, ще трябва да скачам отгоре. Е, кай, че за втори път изпускам чекпоинт и трябва да се връщам. Браво, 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 браво. И този път го изпуснах на мамата си трака. Чакай, че аз изтървах. Екстра. Ама аз малко изтървах. Да, ти знаеш аз как се бех засилил на ония тунел. Мани... Ако не бех с 300, бате, не знам. Така. А, спуснах всек пънти. Не разбираш ли, че трябва и да се обърна. Ай, Васе, ти знаеш, че аз не съм доста близичко, е. А? Не знам. Къде знаеш, си? Само да изведнъж тупна зад тебе. Тупкай, тупкай. Чай, че аз не знам на къде да карам. Добре. Прескочи пънта лева, брат. Бързо, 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 обърни се, обърни се, обърни се! Ох, шорта е тука. С една минута съм пред него, по принцип. Което е... Това е много фалшиво, между другото. Да. В смисъл... Въобще не е толкова правилно. Мале! О, млад! Как се задържах! Идвам! Васко! И сана къде? Аха. First person маняци. Аааа! Аз съм first person маняк. Ай, сега много лошо. То чекпоинт нямам идея къде е. Шорте, падам върху тебе! Ей, за малко. Връщам се. О, тука горе със сигурност повече от минута ще забавиш. Два минута. Леле, това е с връщане назад. Мале, тука ако някого човека минат са на тия лупинги.
Чай, бързо аз да го мина, че някой да не дойде. Ох. Добре. А то да не е на обиколки. А, не, не, не. Не. Идвам. Еми, идвай, идвай. Няма за къде да идваш. Айде, финиш лайн, мачкай. Жерник, вързи я. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Ако ви е харесал и искате още паркури, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.